спасяването на 7 милиона души е по-важно спасяването на моята душа. Ако ние не скочим и пролеем кръвта си, за да избавим своите майки, бащи, брати и сестри, кой ще го направи тогава? Все дали ще мъкнем само в име род. До кога? Наместо сълзи трябва да леем по шуми и вместо да отправим молитви към Тебе, Господи, трябва да точим ножове. А помниш ли какво стана, когато опря ножа в гърлото на слугата Денча Халача? Как се развика момчето, като разбра, че иска да вземеш парите на чупаджията? За теб съм тръгнал, му рекох. За теб съм тръгнал, робско душо. За твоята свобода съм тръгнал. А той какво ти рече? Не ти ще скай свободата. Какво ще я утре, като ми изгоди чурбаджията? Свободата не се яде. Тъй беше. Няма друг народ като нашия, на който когато не са дали един грош за свободата му. Тяхното място е вечерите души. Спомням си, един път бях на Стара планина. Трети ден не бяхме слагали нищо в устата. Разгеле, виждаме един овчар. Викаме му: дай ни, овчаро, една овца. Ние сме народни хора. Виждам като е. Зато и дайте 5 жълтици. Абе, българино, викам, ние за твоята свобода сме тръгнали да се бием. Какви жълтици искаш? Да, сигурно, но свободата няма цена, а овцата струва 5 жълтици. Дяконът се разплака. Дайте му тука всичките пари на това роб. Светец е той, дяконът. Ба, светец, само приказваше и нищо не правеше. Бе, той Христос уж нищо не е правил. Само му казва: отвърна, гледай, отвърна света. На Димитър общо за дрехи 25 гроша и 20 пари. На патриотска нужда 96 гроша. На народни деца 8 гроша. Членът на Държавния съвет на империята, от председателя на извънредната съдебна комисия, негово превъзходителство Хаджи Иванчо, Хаджи Пенчо Ефенди. От Цариград, София да обеси най-великия българин. Ръждосвай се, сатана. Казаха ми да дойда, дойдох. Казаха ми да подпиша, подписах. Аз се признавам, честно, защото всичко бъде честно. Кое е честно, бе? Звучи му вържето честно. А ти какво щеш да направиш? Какво щяхте да направите всички? Също като мен, нали? Но аз се признавам, защото съм българин. Как може ти, бе, българино, да подпишеш с българската си ръка присъдата на най-големия българин? А какво друго можех да направя? Ако не бях подписал аз, друг щеше да подпише. А на мен султана щеше да ми вземе ордените. Ти за едни тръсливи ордени ли си? Лесно е, като ги нямаш да говориш. А ти, някъде, кръгът ти е стъпал в къщата на този червей. Ако знаете какви морални мъки изпитвах, когато доведоха в съда във войнишки шинел и бин по ръцете, беше ме страх да не ме познае или сам да не се знае. Що не го издаде, бе, дякони? Що не накисна това мекере? Що не каза: дръжте до тоя, пари ми е дал, спал съм от тях. Ама че се щеше да стане. Ел Селит, нали Селит Паша го запита: що го отричаш? Кажи кои са участниците. А дякона на Търтен му отговаряше: те са милиони, целият български народ. Никъде не трябва да се надяваме. Казвам ви, и на никого не трябва да се молим. Нам не ни трябва подарена свобода. Нам не ни трябва свобода, дойде не стане свободни духом. Какво е свободата за един род? Като вола. Пуснеш го, попасе, помочи, па после сам се надява главата в мода. Нам не ни трябва свобода, дойде не стане свободни духом. Затова тръгна да проповядвам от град на град, от село на село, от порта на порта. Разбере ли го това един народ? То той е свободен народ и не може да го сплаши с никакви куршуми и не може да го върши с никакви вериги. Нататък е лесно. 15 гроша за кама. Купих револвер за 210 гроша. 437 гроша за сабия. 774 гроша за пушка с 100 куршума. За барут 18 гроша.
смелост очудваше мен, но не очуди само мен. Неговата смелост очуди пашата, очуди и султана. Днес пристигна заповед от султана за твоето освобождаване в Дяконе. Няма безсилка. Свободен си. Бесен те отменя. Как така се отменя? За кога? Няма безсилка. Няма да се. Дяконе е свободен. Как те е свободен, бе? Те, свободен. Слава тебе, Господи! Чути молбите ми. Живот заточение ли ви предлага султанът? Няма безсилка, няма заточение. Дяконе е свободен си. Как те е свободен, бе? Ние ще мрем, ще ни бесят, ще гнием по задайте на дома, а той е свободен. Свободен е. Айде, дяконе, тръгваме. Факта ли? Винен си. Ела, винен. Тайната вечера свърши. Живей, дяконе! Живей, апостоле! Живей, царю, що не викате? Както е тръгнал, то трети цар ще стане. Цар ли? Що ако се бием в турците само за цар, то ние сме купци. И сега си имаме султан. Абе, султана на турски. Ние български. Все същото. Не е същото, сине. Все същото. Бил той българин, бил турчин, бил немец. Има ли господар? Ще има ли роби? Това ли искаме ние? Да вземем мястото на днешни паши ли искаме? Ще имаме едно знаме, на което ще пише Свята и чиста република. Какво ще тръгне подирате? Този народ мечтае за цар, за български цар. Ти луд ли си, бе, Василе, да говориш за република? Свята и чиста република. Така ще бъде в наша България. И ще има едни свети и чисти закони. Както за българина, така и за турчина. За всички еднакво ще е. Абе, Василе, не чуеш се какви говориш? Как те, бе, сине? И за българина, и за турчина еднакво. Че те нас... Че, каква ще бъде разликата тогава? С какво се бори? Да вземе място на нещо, паши ли се бори? Да се излегне на медерите в техните конаци и да яхнем народа, както те са го яхнали сега. И да гоним всеки, който е против нашия Господ. За това ли се борим? Аз ви казах, този човек е луд. Пазете се от него, ви казвам. Аз съм се обещал жертва на отечеството си, а не да стана кой знае какъв. А така, чухте ли го? И за това ли ще мрем и ще гнием по затворите на дола? Който е по-умен, на който му сече повече главата, да заповяда. Аз сам ще му предоставя този пост. Стига, бе! Значи след всичко това, затвори, бесилки и прочие, ти виждаш някой да те викаш: уче, я ела на моето място, защото ти си по-умен от мен и главата ти сече повече от моята. По мое мнение, това е най-право и човечно. Държавата трябва да управляват умните, а не заслужилите. Какво е свобода срещу моята свобода? И дреб нищо не иска. Как така нищо? Дребна работа. Да се отрекат народното дело ли иска? Не иска това. Да издам цялата работа ли иска? Не, той вече е издали. Не иска това. А какво иска тогава? Само едно, благодаря за милостта ти, падиша. Това иска. Само това ли? На теб да ти го кажа. Не, навън, от бесилката. И ще го обърнем. Ние ще стигнем по-далеч. Всеки ще има това, което днес няма. Ей, такава държава ще направим. И кога ще я стане това твое царство, бе, войводо? Скоро от всички нас зависи. Дайте ръцете си, братя. Ръка с ръка да опашим цялата тази робска земя. Ей, само тогава ще имаме истинска справедлива държава. Без чужда помощ, без Бог. Ти на кой Господ се молиш, бе? Богокунико. На кой Господ ли? На моя Господ се моля аз. О, мой Боже! Прави Боже! Не ти, що си в небесата, а ти, що си в мене, Боже. Мен сърцето и душата. Не ти, който си помазал царе, папи, патриарси, а в неволя си заразвал моите братя сирмаси.
А ти, Боже, на разума, защитниче народите, когато щат празнуват, денят скоро народите. Да, с песен съм я чувал аз. Не е песен, прокоба е. За едно нещо съжалявам аз, че няма да доживея този светъл празник, да видя отечеството ми свободно. Това, ако щеш, ме нареди да пасе и патките дори. Какво е с останалото с моята свобода? Пак питам. Вече нищо не иска, древна работа. Само едно, благодаря за милостта ти, падиша. Това му се иска. Не излишай тези думи, дяконе. Иди и умри, апостоле. Да умре за събрание на героите от степни. По-героичен сега да живее, за да продължи делото си. Послушай я, сине. Как ще го продължи? Все едно това ме кри утре да стане апостол. Кой ще му повярва? Народът ще му просиди поклона, ако е форма на народа. Народът не прощава поклоните. Сир обича да гледа народът. Народът много обича да гледа Сир. Какво слушай, Василе? Не изречай тези думи. Ти трябва да останеш жив. Ти си апостолът на свободата някъде. Не се е ядил и няма да се яви след тебе. Къде беше този народ? Къде беше този мой народ, ако ме искаше жив? Когато 20 келери за птета ме влачка 7 дена от единия до другия край на България. Идеше ми да извикам. Страшно да извикам. Къде сте, мои мили братя? Къде сте юнаци, които те цювали револвера и камата ми? Нали империята щяхме да сваляме? А от 20 пушки ли се изплашите? Ох, сине, кой злодей те прокълна такава съдба да дочакаш? Хабиелицата за помощ да си оглеждаш. И никой на помощ да си не притече. Значи не съм му трябвал вече на този народ. Не съм му трябвал вече жив. Какъв ще да стана, ако доживея свободата? Генерал Левски, Левски градоначалник, министър Левски, надянал фрак и цилиндър, седнал във възкъл байтон, обграден от чингета, които да го пазят от народа, за чиято свобода се е борил. Че има нещо по-страшно от това? Не. Този народ винаги ще има нужда от своя дякон, своя апостол, който да ходи от град на град, да ходи от село на село, да влиза от човек в човек, да буди, да зове, да пита и да тревожи. Пазите ли свята и чиста републиката? Братя, и равни ли сте помежду си? Обичате ли онзи, който ви покаже грешките, или го щете за неприятел? Народе мой, аз няма да те изоставя по веки веков. Пътят ми към теб минава под бесилката. Пасачо, да вървим!